Тук ли беше? Да. То не ми е за първи път. Няма да не объркаме. Не е за първи път, ама не се свиква. Не, не. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Здравейте. Уважаеми медии, уважаеми господин Главчев, връчвам ви мандат за съставяне на ново служебно правителство. Тази отговорност отново се върна върху вас след провалението опит на госпожа Кожарева, след отказа на останалите възможни кандидати и поради пречките пред ръководството на Българската народна банка да излъчи премиер. А изчитам, че не е редно кризата в една институция да бъде гасена с разпалване на пожар в друга институция, при това изключително важна за финансовата и икономическата стабилност в труден за страната ни момент. Считам също така, че следва, за да имате успех в този мандат, следва да направите задълбочен анализ на всички перипетии, през които преминахте, за да стигнем до тук и да не през времето на вашият първи мандат като служебен министър-председател, наред с постигнатите резултати, върху ръководеното от вас правителство се породиха съмнения за зависимости от определени политически лица. Вие ги отрекохте, но днес получавате с този мандат реалната възможност и да ги опровергаете, като докажете противното. За да стане това, следва на първо място, според мен, да предложите внимателно обмислени промени в състава на правителството и след това, разбира се, да бъдат последвани от решителни действия, ваши и на ръководените от вас министри. Разбирате добре, че поради конституционната роля на служебният кабинет, тези действия са свързани преди всичко с организацията и провеждането на изборите. И мисля, че в настоящата ситуация се налага да бъда и малко по-конкретен. Настоявам вашето правителство да издигне в свой основен приоритет противодействието на купения и контролиран вот. И поемайки този мандат, вие приемате отговорната мисия да мобилизирате в пълна степен силите на българската държава за борба с това уродливо явление. И това е задължително условие за успеха на този мандат. Надявам се, че съм пределно ясен. И очаквам при добра работа от ваша страна до понеделник да ми представите състав на Министерски съвет, който убедително да се вписва в тази важна мисия, за да може съответно аз от своя страна да издам указ за назначаване на служебно правителство и същия ден вие да положите клетва пред Народното събрание. При успех изборите ще бъдат на 27 октомври. Заповядайте. Благодаря. Много благодаря.